за неговата съпруга Кючека продължава. За сестричката на булката. Айде, Йоана! И още една пара пристига от чорбаджията. Кючеката продължава оригинално само за най-мощна чорбаджия. От зетия специално от младоженеца. Кючека продължава оригинално. И още една пара само за чорбаджията, за най-мощния чорбаджия. За най-готиния чорбаджия няма такъв. Ой, Яша! Яша! Чорбаджиката специално само за най-добрия съпруг, специално за чорбаджията. И продължаваме с Кючека за шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. За шефката, шефката. Haydi Dimitrov, haydi Yaşa. И още една пара от Деко, неговия зет специално за чорбаджията. И от кума още пари. И от кумичката само за най-готините чорбаджи специално. И Кючека продължава за най-добрата фамилия, за най-мощната фамилия. За чорбаджията специално за най-мощния, за най-мощната фамилия. Thank you very much.